Его е колегата Вълков отсреща. Го там. Жока бира. Какво става тук? Стари чанти. Яко. Его бат Иванчо Вълкова джаса бира, пуши тютюни и са кефи на белото море. Его, на. Черните гъркини. И на гъркиите. И тук има едни стари чанти. Огин. Ората си я ручат. Мятат газове и си барат фаровето.